Здравейте, млади приятели! Аз съм доцент Петър Георгиев от Техническия университет Варна. Ще ви представя кратка информация за въздействието на морския транспорт върху качеството на въздуха в крайбрежните и пристанищни зони. Тази презентация е в рамките на проект Learn for Sea, озаглавен съвместно иновативно обучение за екологично поведение на общностите в Черноморския басейн. Какви са заплахите от морския транспорт? Разглеждаме емисии от корабоплаването във въздуха, във водата и въздействие върху брега. Основните емисии във въздуха, които наблюдаваме и контролираме, са въглероден диоксид, серни и азотни оксиди и прахови частици. Някои от тези газове са елементи на парниковите газове. Замърсяването на водите е чрез изтекли горива и разсипани опасни товари, мръсна вода и отпадъци, частици от противообрастващото покритие на корабите. Опасен за бозайниците е и подводния шум, емитиран от кораба. Заплахите за брега основно са от ерозия и засядане в плитчини. На картата на Черно море ясно се виждат транспортните коридори, като 4 от най-натоварените преминават през изключителната икономическа зона на България. За периода от 74 дни в тази зона са наблюдавани 1560 пресичания на различни типови кораби. Емисиите от тези кораби при подходящо вятър, който е предимно от североизток и изток, достигат и до бреговете на нашите крайбрежни градове. Какво причиняват емисиите? Първо, това е глобално затопляне. Парниковите газове включват въглероден диоксид, метан, диазотен оксид и флуоросъдържащи газове. Те участват в така наречения естествен парников ефект, който представлява следния процес. Слънчевите лъчи достигат земната повърхност, от която се отразяват под формата на топлина. Част от тази топлина обратно се връща в космоса, но една част се отразява от парниковите газове и по този начин температурата на Земята вместо теоретичните минус 18 градуса на практика е плюс 15. При положение, че имаме по-голямо количество парникови газове, този процес се повтаря и води до увеличаване на тази средна температура. Говорим за глобално затопляне и промяна на климата. Наред с това, емисиите причиняват и заболявания и преждевременна смърт. 96% от хората в градовете на Европейския съюз са изложени на финни прахови частици с концентрация над нормите, препоръчвани от Световната здравна организация, и това са данни за 2020 година. Най-малко 238 хиляди са починали преждевременно в Европейския съюз следствие замърсяване с финни прахови частици. Случаите на ранна смърт следствие на финни прахови частици са намалели обаче с 45% следствие на политиката, която провежда Европейския съюз, и това е за период от 20 години, считано от 2005 година. От своя страна, Международната морска организация ИМО през 2023 година прие стратегия за намаляване на емисиите на парникови газове от корабите. Тази стратегия предвижда намаляване с 20 до 30% емисиите спрямо нивото от 2008 година за 2300. Намаляване на 70 до 80% през 2040 и постигане на нулеви емисии през 2050 година. Как може да се намалят емисиите от морския транспорт? Един от начините е чрез устройства и дейности за намаляване мощността, използвана от корабите. Това става чрез използване силата на вятъра, въздушни мехурчета за намаляване съпротивлението на водата, енергоспестяващи устройства на корабния винт, подводно почистване на корпуса и винта на кораба, чрез оптимална корабна форма и не на последно място, чрез захранване на кораба с електричество от брега.
Друг по-важен раздел от тези средства е алтернативни горива. Това са втечнен природен газ, метанол, амоняк и водород. На схемата се вижда непрекъснато увеличаващия се брой кораби с използващи алтернативни горива. Към тези горива спадат и биогоривата, които са получени след обработка на растителни мазнини от биомаса и масни киселини. Ново направление е използването на батерии и горивни клетки за задвижване на корабите. Представена е схема на една водородна горивна клетка. Наблюдава се и все по-голям брой кораби, на които са монтирани инсталации за улавяне и съхраняване на въглеродния диоксид, който се използва за захранване на растенията в оранжерии и за обратно нагнетяване в вече отработени нефтени и газови находища. Общия проблем на алтернативните горива е тяхната недостатъчно количество и ненадежните все още технологии за тяхното използване, а някои от тях имат и съществени проблеми, свързани с безопасността на екипажа. Скъпи приятели, това е, което исках да споделя с вас. Надявам се, че ще използвате своята креативност, инициатива и ще се включите с свежи идеи как да намалим емисиите от морския транспорт. Още веднъж благодаря за вашето внимание.